Здравейте, на уважаемия зрител! Познайте къде по мен има кучешки аксесуар и дали мога да си го закача на врата. Това е нашийника на Лулу, който тя не обича да ползва. И сега, когато си играе с нея, ме гледа собственически. Странно. Днес с вас ще се заемам с любовна тематика, като ви предлагам да помислите за число от 1 до 6. Ще отговаряме на въпроса с класически Ленорман: защо не получих роза? Като този въпрос е малко общ и касае онези неща, които не ни достигат, когато очакваме да бъдем избрани. Това ще бъде малко общо гледане. То може да бъде много персонализирано, много конкретно, до болка. И да разкрие вашите лични проблеми. Ще ви оставя линк някъде в описанието към самата услуга. Ако влезете в страницата, където се намира тази услуга, в магазинчето Raspberry, може да отидете в категория услуги. Там излиза ясновидство и отдолу са всичките ми, мисля, че в момента са 24 различни услуги. Сега, ние с вас ще продължаваме по картите, но преди това исках да направя забавен скетч, който ще изглежда както следва. Вие ще познаете какво е това. Какво му мами? Лулу участва. На Лулу е интересно. Тя изглежда иска да ви се покаже, но така си е легнала с една капчица плюнка близо си носа, че не искам да я пипам. Ето така изглеждат дамите, когато очакват роза. И напрежението ги гори. Разбира се, те изглеждат по различен начин, но да кажем. С много добра с имитацията, защото почна да говоря. Трябва направо да вляза в образ. Какво, мами? Мама, загледай си. То не е забранено. Напишете ми долу в коментарите, съществува ли любов от пръв поглед. Викам да си продавам и секс, аз докато продавам други неща. И без това всичко съм разпродава. Намерила съм ви червена дреха, одежда. Не можа да намеря, обаче аз наистина имам такива дантелени, сладки малки шалчета, чолкари, в най-различни цветове. Си ги бях накупила малко по-ръши и наистина изглежда като роза. В момента те са чисто нови пакетирани, не зная къде ми са. Та ще се примирим с кучешка каишка. Искам да си помислите дали някои дами не вярват, че могат да возят мъжете за каишка и обратно. На кой това му харесва, на кой не му харесва. Там вече нещата са сексолози, психолози. Ние с вас, след като уточним коя карта си избрахте, ще влезем в леко тълкование. Искам да останете с впечатлението, че това е нещо сериозно все пак, което правя. Без значение как изглежда. Накрая корема наистина ни боли. А е тук на слънчевия сплит, където ни е самочувствието. Чакайте само един момент да оправя нещо. Ще ви покажа моето истинско аз, зад всичките фасади, и камерата ми спря в ступор от кръста. В момента се шегувам, но не знам какви сте вие, аз имам такава кожа. Развеждам ги по 5. Шегувам се. Сега с вас започваме. Да се отгоре аз. Моята кожичка си я обичкам. Ако знаете колко старателно се грижа за нея, може да ви стане смешно. Започвам с тълкование на картички, тематични, свързани с ергенът. Яхам го много здраво. И идеята много ми хареса всъщност. Затова никога не яхам. Ако се яхам някой, бих направила друг подбор.
но не мога, защото ще умра. Все още млада и разцъфнала. Да, твоето е това. Твоето прибери се езичета. Продължаваме нататък. С вас имаме 6 групи. Всички вие сте избрали по една карта от... Не знам сега защо ми е смешно. Защото минавам в сериозната част. Тук е сериозно, да. Имате една карта избрана с смислово послание за вас. Тези, които избраха карта номер 1, би следвало да се замислят, какви хубави ногти имам днес, дали някак... Така, номер 1 би следвало се замисли дали пък аджаба няма нещо покрай него или нея, което възпира хората да му отдават своето сърце и любов и да раздават своите рози. И това нещо да не би случайно да е свързано с неговите домашни. Или казано по друг начин, с хората, които той пребивава в този свят, така да се каже, и положението, в което се намира, когато става дума за отношения. Има тук номер 1 проблем, свързан с домашния уют, така да се каже. Има в теб нещо, което страни избягва идеята за семейство и дом. И това нещо никак не е похвално, когато става дума за отношения между половете. Нали ме разбираш? В този случай ти трябва да подготвиш себе си, да се потопиш в мисленето на човек, който е в двойка, който споделя и който иска по един съвсем реален и практичен начин да влезе в контакт, който да го доведе до съжителстване под един покрив по възможно рационалния, препоръчителен начин. С това приключваме. Номер 2. Радвам се, че си избра това число. Тук обаче се вижда номер 2. Риска Перник. Станахме двама. Шегувам се. Станахме 7 милиона и двама. На тази карта номер 2 се вижда, че обикновено ти посягаш към материалното. Казано по друг начин, изглежда има в тебе тази склонност да придираш на хората, които не разполагат с финансови средства. Това може да бъде и много безкрайно вредно и може да те доведе до много интересни странни ситуации, които не би следвало да ти препоръчвам. Тоест, обнови малко своя поглед, бих казала номер 2. Мъж или жена. Обнови малко своя поглед, гледайки малко по-реалистично на живота. Живота е като поредица от спадове и възходи, които са разположени, ако си представиш как дечицата рисуват вълнички с един фломастер. По този начин е нашия живот. В него има дупки, в него има изкачвания и не всичко винаги е равно, подсигурено, едно и също установено и сигурно. Ще ми даш тая роза или те пребивам? Така, приключих с рибките. Съжалявам, номер 2, но ти си материално ориентиран. Моите карти направят такива грешки. Ще те извиня с зодията ти, но ти всъщност не си правиш услуга. Понякога хората имат това отношение на заграбване, което Бог и Вселената не толерират. И то много се усеща, между другото. Сега не мога да ви обяснявам аз какви неща правя. Но е смешно понякога, като кажа на някои хора, виж сега какво? Ти ще ми купиш сладолед, пък аз не знам какво ще направя. Но аз съм много склонна да правя пари, така че съм удобна за всеки, който е материално настроен. Мога да избера някой да му дам роза, после ще забогатее покрай мен още повече.
Това, което в момента правим, между другото, с всички карти и услуги, е моето любимо занимание, което се явява мой най-голям талант и призвание и мисия. То се появи в графа хоби и е моята истинска любов. И го правя наистина символични благотворителни цени, които могат сериозно да променят вашия живот. Изключително полезно нещо правя и се чувствам изключително удовлетворена, когато го правя. Ако имах тази възможност да послушам любовта на сърцето си, всеки ден тук щяха да събълват клипчета, които да бъдат тегли си карта, отговори на световни въпроси, касаещи всички или конкретни хора. Аз съм... да не говорим глупости, но гледала съм такива много интересни четения, свързани с известни криминални случаи, стари, преди 25 години. Примерно убийството на едно хубаво русо момиченце в Щатите, което се казва Джон Бене и е малка звездичка, победителка в конкурси за красота, танцорка на степ, май балет, имаше нещо такова. Тя е убита в една трагична Коледа. И има хора, които правят тълкование, бих казала. То се води гадание на случая. И съмненията са по родители, по братя, по изнасилвачи. Положението е страшно. С препратка към Джон Бене, която е много красива. Аз я държах на профила във Фейсбук сигурно една година. Също така ви поканвам, ако искате, дайте ми идеи долу в коментарите на кой общо известен въпрос и проблем искате да отговорим. Той може да бъде всякакъв, между другото. И ще се опитвам да ги избирам така, че да не засягаме някого. Примерно, не ме питайте Анджелина Джоли изневерявала ли е на Брад Пит или той на нея, защото този въпрос не е етично поставен правилно. И аз, ако ви отговоря на него публично, лично мога да. Публично, ако отговоря, влизам под ударите на закона за клевета. Ние с вас продължаваме. Номер 3. Ако си избрал тази карта, така както казах, оставете ми идеи и въпроси в коментарите. А също може да си поръчате и персонално безплатно четене. По мое усмотрение, Кипър, Ленорман, Таро или всякакви други оракули, които аз обожавам. Може да вземете с това. Стига реклама, бе. Номер 3. При теб пък се вижда ясно, че сякаш хората около теб ти влияят прекомерно. Сякаш някак прекаляват с това да си дават мнението, а ти от своя страна сякаш прекалено много им обръщаш внимание. Това е вредно. Това не е полезно. Това по никакъв начин не способства за развитието на правилни отношения. Не спомага по никакъв начин нашите любовни начинания и успешни връзки. Защо това е така? Защо когато влезе трети човек между двама, ние непременно срещаме проблем? Защото светът е за двама, както пее Орлин Горанов, и поради още една причина. Ето вижте ги, тия също са двама. Ако знаете колко са лоялни някои животинки в своите отношения. Страшно е даже да се говори. Но, като казвам, че светът е за двама, имам предвид, че третия винаги спори. Той винаги оспорва. Всичко, което се получава, винаги е подложено на дисекция и гледано през оголемително стъкло. Нещо, което няма как да бъде здравословно. Откъдето и да го погледнете, под каквито и обстоятелства да се намирате, няма как трети човек да допринесе по някакъв начин за добруването на вашата връзка, освен ако той не е тълковател на карти или специалист, консултант. Те така, ела тук бе, ела хора, аз получих роза. Това като ме зяпнал за цялата любов на света. Какво прави мама, бе?
Глези ли се, мамо, бе? Ето, а между другото, Лулу заслужила стократно първата розовата роза на първата любов от пръв поглед. Аз съм казвала и друг път, разглеждах цял ден кучета, около 500. Накрая се отказах и казах, чай да видим в базар. Влизам в базар и вътре. Померан? Какъв беше, не знам. Само една снимка, аз обичам да я споделям много често. Лула е с търсачето и си играе с братчето си. Ако погледнете двете му лапички една до друга, на Лулу лапичката е колкото на половината на баткото. И като я видях, просто тя не изглежда по този начин. Тя сега изглежда много бебешка, така като я държа. Всъщност тя е доста сериозна, доста лисичева муцунка и монстричка и много интелигентна. Тази снимка беше съвсем малко бебе, под 5 месеца. И всъщност, Лулу, къде ми са мами картичките? Загубихме ги. Ето. Всъщност, аз се влюбих, побърках се, търсих превози 1-2 месеца, за такситата не искаха да ходя толкова надалече в Кнежа и се хванах с влака, с прехвърляне 2 пъти, 5 часа в едната посока, 5 часа в другата посока. Лулу идва от Северните Алпи, от Кнежа, където е много студен. Но аз тогава се молих първата ми любов да бъде споделена, защото аз превъртях и се влюбих в кучето, както хората се влюбват в другите хора, но по-различно, както обичам да кажа, защото е по-невинно усещането. Просто мозъка ми пламна и любовта беше взаимна. Доста бързо се оказа взаимна, защото се кротна моята чанта и започна да изглежда много интересно. Поднесоха ми завързана с една огромна жълта кордела през корема и тя така висеше по земята. Много красива кордела. Така, разбрахме се, нали, номер 3. В отношенията между двама трети не трябва да се намесва. Оставам ти това послание, защото това е посланието ти. А пък дали ти ще се вслушаш, вече дори малко клоня към притеснение, съмнение, но това е, което е за теб. Номер 4. На твоята карта се показва, че ти изпадаш в дълбоки унили състояния, които предвещават нещо много злокобно и лошо да се случи, когато става дума за очакванията ти в любовта. Какво може да се случи лошо в любовта? Аз пошегувах се. Някоя елено червена цензура може да се появи. Но, тук номер 4 искам да ти кажа, че положението е страхотно. Ти си изцяло и напълно черногледа персона и в това отношение бих искала да ти кажа, че докато не промениш атмосферата в своя мисловен свят, любовта няма да изгрее на твоята улица. Ти трябва напълно да обновиш съзнанието си, когато става дума за очаквания в любовта. Как ще го направиш, не знам. Правя пак препратка тук към едно видео, което се казва емоционална хигиена и още едно, което се казва любовни писма. В моя канал любовните писма могат да ти бъдат много полезни при раздяла или справяне с конкретен човек и разделата с него. Всичко това безплатно и безвъзвратно. Дано да ви помогне. Но трябва да се свърши и онази част от целия процес, която си е само ваша. Намери начин да намериш баланс и истината. Изпадна си в крайност, която не резонира с истината. Не казвам да мислиш позитивно. Да виждаш истината. Дори тя да е, че можеш да направиш сериозна връзка само с около, да кажем, 35% от населението в мъжката му половина и другите ще бъдат разочарование за теб. Примерно казвам. Те не са 35%, около 37%. Трябва да гледате реалистично на ситуацията. Продължаваме нататък с номер 5. Номер 5 е един гризач. Мили мой, мила моя. Този гризач означава номер 5, че ти си склонен да виждаш другите само нещата, които можеш да завземеш, да приемеш, да присвоиш, да усвоиш. Разбираш ли? Ти си тип,
ментална нагласа, която се стреми да прибира. И това не е съвсем похвално. Няма и да те доведе много надалече. Само си да приключа. Все пак сме с теб. И на последната карта, номер 6. Ти си избрал картата, която изобразява облаци при тебе. Положението е такова. Нямаш желание и намерение да изясняваш ситуации и да даваш обяснения. С тази своя нагласа ти отблъскваш околните, особено ако тя бъде демонстрирана. Аз също не обичам да давам обяснение. Много рядко някой може да разбере. Та така, номер 6. В нежеланието си да се обясняваш, в тази особена независимост, която си отгледал на топло в пазвата си, има една неприязън, която ти всъщност събуждаш в околните. Околните не те харесват. Това се крие за тези облаци. Те представляват самата неяснота покрай тебе като особа. Аз нямам всъщност нищо против ти да бъдеш потаен и скрит, но съвсем отговорно предполагам, че в този случай, в който на никой нищо не се дължи, ти можеш съвсем спокойно да прекарваш своето време и целия си жизнен път самичък и да си пазиш тайните, които са изглежда страшно важни и значими. Да, целият свят трябва да се занимава с тях. Една изненада номер 6. Целият свят ще се занимава с тях около половин минута, в която изведнъж се избистрят облаците и всеки би прочел: случаят е невъзможен. Кауза пердута не си струва. И така, номер 6. Положението е такова. Открехни се малко и дай малко прозрачност. Малко. Ти като интелигентно същество можеш да прецениш къде и какво е полезно и нормално да бъде споделено, но не създавай впечатлението, че си затворена книга и никой няма какво да прочете вътре. Научи се да бъдеш автор, който подава някакво количество информация и след това сам си изваря книгата. Освен това, не е нужно, когато човек реши да чете книга, ти да му изтъпанеш 20-30 тома подробности и набивалици, които никой няма как да изчете. Така, с това аз приключвам, уважаеми зрители. И ви пожелавам много любов. Ако се държите така обаче в любовта, предполагам, розата ще бъде подарена на някой друг, дори това да е Луло. Такъв е случай с един италиански принц, който аз много харесвам. Само днес ходих да търся разни снимки с роза. Не харесах неговата с куче, но той в един момент подарява рози на кучета. Той много обича кучета. Той е красив италиански принц, който не си харесва никой, влиза в графа най-мразените ергени по света. Аз ви пожелавам да нямате такъв ерген в живота си и вие да не бъдете такава ергенка. Ако нещо друго повече ви интересува, вие знаете къде да ме намерите. Клейки ви очи.